Десен 5 минус къс 200. Ляв 5 минус къс 300. Ляв 5 минус къс 300. Ляв 5 минус къс 300. 300. Десен 4 плюс къс бърз 100. Десен 4 плюс къс бърз 100. Ляв 5 плюс къс 100. Ляв 4 минус къс. Ляв 4 минус къс, веднага десен 4 къс. Ляв 4 минус къс, веднага десен 4 къс. Десен 4 къс 100. Десен 6 дълъг в 44 минус къс 100. Десен 6 дълъг в 44 минус къс 100. 44 минус къс 100. Шикана 100. Шикана 100. Ляв 4 плюс къс бърз 200. Ляв 4 плюс къс бърз 200. Десен 5 плюс къс. Веднага ляв 5 къс в ляв 5 плюс къс S6 къс. Ляв 5 къс в ляв 5 плюс къс S6 къс. S6 къс 100. Десен 2 плюс 2. S6 къс 100. Десен 2 плюс 2. Десен 2 плюс 2. 100. Десен 6 къс. Веднага ляв 2 плюс. Ляв 2 плюс. Отвори за ляв 4 плюс къс бърз. Ляв 4 плюс къс бърз. 200. Десен 6 къс. S4 плюс къс бърз сечи. S4 плюс къс бърз сечи 50. Десен 6 минус къс сечи 100. Ляв 6 къс. S6 къс. S6 къс 100. Ляв 44 плюс къс. Ляв 44 плюс къс. Веднага десен 4 S3 плюс къс сечи. Десен 4 S3 плюс къс сечи. S3 плюс къс сечи 50. Десен 6. Десен 6 50. Ляв 6. Ляв 6 100. Ляв 5 минус къс. S44 минус къс. Ляв 5 минус къс. S44 минус къс. S44 минус къс 200. Ляв 6 къс. S6 минус къс. S6 минус къс 100. Ляв 6 къс. Ляв 6 къс 200. Десен 6 къс. Десен 6 къс 200. Десен 5 минус къс. Десен 5 минус къс 200. Шикан. Десен 5 минус къс 200. Шикан. Шикан десен. Шикан десен. Ляв 5 минус дълъг в 4 плюс къс. S5 минус къс. Ляв 5 минус дълъг в 4 плюс къс. S5 минус къс. S5 минус къс. Веднага ляв 4 плюс къс бърз. Отвори за ляв 5 минус къс. Ляв 5 минус къс 200. Десен 4 минус къс S4 плюс. Десен 4 минус къс S4 плюс. S4 плюс 200. Десен 6 къс. Отвори за десен 4 плюс къс. Десен 6 къс. Отвори за десен 4 плюс къс. Десен 4 плюс къс. Веднага ляв 4 къс. Ляв 4 къс 100. Ляв 4 къс 100. Десен 2. Десен 2. 100. Ляв 6 къс. S6 минус. S6 минус 100. Финал. Финал. Десен 5 минус къс. Някой се беше въртел и на двата